Здравейте хора, аз съм Ангел и добре дошли в една техника, която е фалшиво цепене. И ти изглежда ето така. Чакай първо да ви покажа това. Ето подреденото сте. Каро, спътия, купа и пика. И цепа изглежда по следния начин. Както видяхте, това беше цепенето, разбъркването. Пък ето още веднъж. Така, това е. И както винаги, нищо не се е разместило. Как се прави? Много лесно. Хващате във видеогрип и ръката идва и захваща малко. После захващате с другите пръсти, ето така. После пак идва, пак захващате, пускате долната копчинка и пускате отзад. Ой, това го блесках малко. И нищо не се е разместил. Ето още веднъж ще го покажа бавно. Взимате, слагате, пак взимате, пускате и отзад. Да, това беше. Ако се упражнявате, ето последен път сега. Взимате, слагате другите пръсти отзад да захванат. Пак взимате, пускате тая копчинка, която е под тая и взимате. И както винаги, нищо не се е променило. Това беше. Благодаря ви.